Ето, искам да ви покажа отново. Ще ви я завърта. Много красива стана. Ето, вижте. Много е красива и много е вкусна. Погледнете. Уха е. Здравейте на всички! Днес съм решила да направя една питка за всеки ден, за всеки повод. Красиво изплетена и може би ще импровизирам с вас в момента. За целта това са всичките продукти. Ще ви напиша точните продукти под видеото. Имаме брашно, килограм и половина, 3 яйца, олио, една лъжичка захар, една лъжичка сол, прясно млеко около половин литър, 3 лъжички кисело млеко. За начало аз си я приготвям така. Към брашното си слагам солта, захарта, смисъл сухите съставки, си ги смесвам по този начин. След това правя кладенче малко така и слагам. Тук имаме едно цяло яйце и два белтъка. Двата жълтъка са ето тук и ги оставям после за намазване отгоре. След това си прибавям маята, която предварително съм сложила с една чайна лъжичка брашно, една чайна лъжичка захар. Този начин. Прибавяме олио. Прясното млеко. Като 100 грама сложих с замаята, тук имаме още 400, една лъжичка оцет. Продължаваме и съсипвам всички. И тук имаме 3 лъжички кисело млеко. Започваме да го разбъркваме. Започвам с ръката. По този начин. Като ще се прибавяме брашно. Брашното съм го пресяла предварително. Става страхотна питка. Както виждате, продължаваме умесването на плота. Вижте, умесва се до такова положение, когато сложиш пръста и тестото започва да се връща. Още една минутка. Ето. И сега ще го сложим в една купа и ще го оставим да втаса, докато се удвои обема. Около 1 час на топло. Точно след 1 час нашето тесто, вижте го как се удвои обема. Перфектно е. Втаса много добре. Набрасняваме си по този начин и го изсипваме тук. Перфектно втаса, приятели. Ще си го примесим така и ще си го разделим на топки. Защото нашата питка ще се изплетем с много, този път ще се позабавляваме малко.
Ето така. И ще я разделим на... После ще ви кажа с точност на колко топки. Вижте как го нарязах. И се го оформяме. Ето така. На топчици. По този начин. Сега, това ме е точилката. Слагаме се малко прашенце. И си разточваме. По този начин. Първите 4 няма да ги правя много големи, защото тавата ми е 28 см. По този начин, видяхте, че се разточих едното, се разточвам и другите. Тук имам един кръг и горе-долу се ориентирам по него. Трябва да бъде. И сега, приятели, вземаме си един из хартия и слагаме първия блато. Ето видяхте колко е по този начин. И мажем с масло. Защо слагам хартия? Защото после трябва да можем да го прехвърлим в тавата. И ако няма хартия, много трудно ще стане. Правила съм го и ви уверявам, че само един не може да го прехвърли. По този начин. Пак слагам масло. Сега правим разрез. Така. На 4. И после още един тук вътре. Този начин. И ще го прехвърлим в тавата. Вижте, това ми е тавата. Аз ще направя, тъй като хартията не стига догоре, ще намажа стените с масло. За всеки случай. Ето по този начин. Мажем долу. И прехвърляме тавата. Следващото и ще ви покажа по какъв начин продължаваме. Разточваме го. Ето така. На малка коричка отново. И нарязваме по този начин. Слагаме масло. Ето по този начин така. И го навиваме. Ето. И слагаме в тавата. Продължаваме със следващото. Слагаме. Стана малък фал с камерата. Така, продължаваме. Слагаме следващото. И разточваме по същия начин. Пак ви показвам. Ето така. За да стане на кръгла питче с угла. Продължаваме по същия начин. На сърце. Аз обичам повече масло и винаги слагам малко повече. По този начин се навива. И го слагам от другата страна. Ето така. И продължаваме с следващото. Сега продължаваме. Ще се разточим един лист. Ето виждате там в тавата как са. И ще видим този начин и ще се го разделим на 2 и 4, после още наведнъж, така, ето така, после вземаме
по този начин. Ето така, хващаме и ще си ги сложим ето тук. Ето, хващаме го отдолу по този начин. Ще стане нещо като листенца. Така. Сега, от следващото си разточваме още една кора. И ще си направим малко плетеници. Не е сложно, просто ако ви харесва да импровизирате, може да направите каквито плетки искате, каквито фигурки искате. Просто е на въображение. С това си правим ето тънки лентички. Цялото. И по този начин ще си ги сплетем. Ето, както се сплита една плитка. Ето така. Ще се сплетем всички. По този начин сплитаме. Ето, вижте, сплели сме се плетеници. И ще си ги сложим. Ето така. По този начин. Така. След това ще си я намажа и отгоре с масло по този начин и ще оставим да втаса, докато си удвои обема още веднъж. Ето по този начин и ще оставим да втаса. Ето, вижте нашата питка втаса. Вижте как хубава втаса и колко е красива. И сега ще трябва да си я намажем с тук. Имам два жълтъка. Сложих малко олио, малко прясно млеко. Разбиваме го добре. Отиди в питката. И сега ще го намажем. Ето така. Ще сложим навсякъде. Добре. Включила съм през това време фурната на 180 градуса да загрее. И ще ви кажа точно колко. Обикновено около 45-50 минути трябва да се пече. Ето, вижте. Намазах ми я с жълтък с малко олио, прясно млеко и е заминала за фурната. До после, приятели! Вижте, приятели, просто съм горда със себе си. Това е първата ми питка, направена по този начин. Вижте, перфектна е. Току-що я изваждам от фурната и ще си я намажем с масло. Цялата. Вижте, намазах я с масло. Така ще ви я завърта. Още уха е, много е топла. Ще изчакам преди да я разчупим. Ето, прекрасна е. Вижте, като гъбичка е, много е мекичка. Вижте. Красота! И моята питка готова. Вижте каква е красива. Много е мекичка. Вижте. Хрупкава отвън и мекичка вътре. Ето, ще я разчупим. Погледнете. Прекрасна е. На пластове. Погледнете, изпечена перфектно. Вижте.
Много е красива. Ще се хапна едно парченце. Просто не мога да изчакам. Много е вкусна, приятели. Просто трябва да си направите. Погледнете. Супер е. Много е вкусна. Много добре е изпечена. Ако ви харесват моите рецепти, приятели, последвайте ми в моя канал в YouTube. Ще има... Извинете ми, още много хубави изненади, много хубави неща и питки, сплетени по още по-красив начин. Довиждане, приятели, и до нови срещи! Приятен апетит!